3-in-1 basically. There are 3 parts to it, so I don't have to go and shop for 3 things. It's got the potty, the toilet trainer itself with a little mini ladder, and it's got the toilet seat reducer when he gets a little older and he sits all by himself. It's safe, it's sturdy, it never moves, so I don't have to worry about him falling. And then when I saw this, I thought, what a perfect solution. I don't have to buy 3 things. It's all in one, and saves money too. Пред вас са частите от комплекта. За да сглобите адаптера като гърне, най-напред вземете зелената шпилка и поставете на нея двете зелени крачета и двете прави сини подпори. Стегнете подпорите и крачетата към шпилката с гайки. Пригответе и другите 2 подпори, като монтирате в долната им част зеленото стъпало. Фиксирайте стъпалото с винтове и гайки. Свържете подпорните части и щракнете заключващите бутони. Поставете седалката и я стегнете с винтове и гайки в 4-те отвора. Накрая поставете канчето в отвора на седалката. Сглобен като гърне, тоалетният адаптер е стабилен, сигурен и удобен за по-малките деца. Когато решите да приучвате детето да използва тоалетната чиния, разглобете адаптера и го сглобете по начина, който виждате. Това е видът на адаптера, сглобен за ползване с тоалетна чиния. Конструктивно, адаптерът е пригоден за използване с всички модели стандартни тоалетни чинии. Когато не се използва, адаптерът може да бъде прибран компактно, за да не заема място.